Добре е човек да бъде информиран и колкото е по-информиран, толкова по-добър избор може да направи за своите действия, дали да се притеснява, дали да се подготвя, дали да проверява още, дали да споделя. Това влияе и не само на емоциите, но и на нашите действия. А действията определят начина, по който живеем. Така че има много пряка връзка с нашия живот информацията. И нейната истинност и неистинност. Те са основно две неща. Едното е именно влияние на емоциите, и другото е да предизвикат интерес към това, което са публикували, за да получат лайкове. Второто не е толкова опасно, колкото първото. Първото, където се влияе върху съзнанието на хората и оттам върху тяхното поведение. И наскоро имаше една такава конспирация, която се казва, че ще има новини на украински език в България. Аз се почувствах сконфузена, защото съм споделила нещо, което не съм проверила. Избягвам да споделям неща, за които не съм съвсем сигурна. В случая с Надето, тя веднага провери и ми каза, няма такова нещо. Правилният избор, както вече казах, е само чрез натрупване на информация и познание. Друг начин няма.